Ще карам с 30 км глобално. Ама ти си карай сега глобално. Час записваме вече. Те първо виждаме от лявата страна 50, от дясната 40, забранено изпреварването. След 50 метра виждаме 40 при сняг. И което ще трябва да спазваме, не знам. Трябва да се движим извън града с 40 км. Те преди моста ли са или след моста? След моста. То там имаш кръстовище, значи би трябва след кръстовището 50 да отпадне. Тук нямаме друг знак. Дупките и те са красиви. Дупките майната. Майната им винетки плащане. Това са друга тема. Значи, според мен, тук знаците свършват, нали? Значи тук би трябвало ограничението 50 да свърши. От тук нататък би трябвало да скъпиш с 80. Маркировка няма. 50. Вляво виждаме родната полиция се крие в храстите. Карай! Аз съм гължи го питам, снима ли ма? Снима ли ма преди малко, С колко ма снима? Колко е ограничението? Колко? Къде? Чакай, човек, мистата,